Кажи си. Много години лявото ми око има такива като мушички, не петна, които... А, око, око, мушички, да, като... чернички петна. Да, да. И сега го си проверявам, гледам, като, като че ги няма вече. Бога те благослови, сестрички. Значи петната изчезнаха, ние се молихме Господ да махне петна. Ти забелязваш? Да, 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 я си сложи ръката слуша... на окото. Сложи си ръката. Че няма ги петната. Слава на Бога. Слава на Бога. Хайде да видим сега, кем е четвър. Какво ще те ви да кажете? Ело тук да чуем. Кажи. Първо искам да благодаря на живия Бог Исус Христос, че има болка на главата. На главата имах болка на страната. Но слава на Бога, аз спрех Святия Дух с вярата. И слава на Бога, аз съм изцерен в раните на Исуса. Слава на Бога. Я кажи се, къде тук на главата те болеше, няма я била болка. Така? Да, нямаше я. Нямам я. Няма я. А тога? Също така. И тук болка ти черна. Слава на Бога. Благодарим ти, Господи, за това човек. Слава и Бог. Отдава слава на Господи, човек. На вечния Бог. На вечния Бог отдава слава. Царя на царети. На царя на царети. Така, ти можеш да си седнеш на място. Я кажи ми, младеж, какво става? Нещо лошо ми става. Сега лошо ли ти? Да. И нещо приема. Борба си ще кажа, че нещо става в мен. Става борба. Да. Той дет се бори, нещо не е добър много. Става ти лошо, обаче сега Господ ще освободи от него. Нали ще го освободи Господ? Само ще пръщи го, че? Сега ще излезе спокойно. Той дето... Сега ще излезе моето уче. Вън от него. Халелуя. Е, сега ще му олекне на момчето. Преди да дойде светлината, какво става, мъче? Ти знаеш ли от какво е това? А? Ама знаеш ли какво си направил? Откъде идва това? Не знаеш. Не знаеш откъде. Може и да е наследствено. Айде, кажи, Господи Исусе. Господи Исусе. Ти си моят освободител. Ти си моят освободител. Освободи ме. Освободи ме. От всеки нечист дух. От всеки нечист дух. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Сега кажи, нечисти души. Нечисти души. В името на Исус. В името на Исус. Вън от мен. Вън от мен. Не те искам. Не те искам. Излез. Излез. И не се връщи в мен вече. Диши сега дълбоко. Приеми, в името на Исус, приеми освобождение. Диши, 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 диши. Много често тези духове излизат през устата. Е, сега ще излезе, брати. Слава на Бога. Алелуя. А, така. Е, сега ще улекне. Слава на Бога. Заболя ли те там? Тук те заболя. Хапете нещо, а? И хапеш, а? Я пусни момчето излизи. Сега пак там те захапат. Тук те захапа се. Тича по тялото и хапат на различни места. Стой тук малко, Господи. Имаш ли някой друг, който да каже си лезо? Има ли някой друг, който нещо да стана с него, да дигнеш ръка? Ела, сестра. Нека това момче малко да се накисне тук в присъствието на Бога и ще продължим с него. Господ го освобождава в момента. Има чародейство там в тяхната фамилия, явно. Да. Кажи си, какво става? Аз имам шипове в коляното и по време на молитва, когато казахте да излязат всички, да се стопят всички шипове, изтръхвани получих. На крака, на коляното, нагоре, надолу. И разбрах, че Бог ме изцели, защото така горещо мина и ме освободи. Му благодаря. Я да видим сега какво става. Със на коленка, но не ми пречи вече нищо. Ама ти преди какво не можеше да правиш? Ох, но то ме болеше. То се ме болеше. Я клекни да видим. Клек. Мога да клекна 100 пъти, ако искаш. Ама чакай, преди можеше ли така да клекнеш? Не, кляках, но ме боли, имам шип там. А сега ли те боли? Слава на Тебе, Господи! Благодарим Ти за изцелението от тия шипове. Слава на Тебе, Исус! Халелуя! Я да видим момчето сега. Ела, брате, да видим какво става. Ти предал ли си си живота на Господа? Да. Кога? Познаш ли го пастира? Не.
Ами той не те познава, бе. И къде си го предаде живота на Господ? Я веднага да отидеш при пастир и почваш вече да идваш на църква. Вишко, погледни. Е, това е пастир. Запознай се с пастир. Така, я сега се обърни на Тевилин Костра с тебе. Бъди напълно свободен в името на Исус. Хора от него. Излез от него, малко бой. В името на Исус. Седни там сега, още много. Седни. Така, някой дига ръка там. Тази сутрин бях с големи болки в гърдите и Бог ме освободи по време на молитва. Какви бяха болките? Ами, боляха ме гърдите, не знам, от една седмица, не знам, настинка ли, какво беше. И Господ освободи, да. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти. Слава на Бог. Алелуя. Ай, тази сестра ми нещо. Ти какво става? Така ще подскача и съпруга